Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Minecraft BG Pro и днес ще снимаме клип на Shadow Fight 2. Ще се биеме на бойна луна с Lynx. Ето, бойна луна. Fight. Както виждате, това ми е втора бойна луна с него, защото вече съм му взел оръжията. Гръмва и бомба. Така. Скатуш. Бомба. Стига, бе. Не трябва му дам, това ме бие. Двамата сме с по една победа. Бам-бам. Аре, бе, къде е бомбата? Бум-бум. То па нямаше смисъл от бомба. Аре, последен рунд, трябва да го бия. Я няма да използваш тия магийки, защото ме дразниш. Така че ти гледай работа. Бам. Така. Кой те победи сега, бе? Както виждате, без бойна луна, аз съм на Хермит. Сега ще се бия малко на... Добре. Само да напаксам с оръжията си, защото... Лесно. Супер. Това беше за 100 критика, врач. Бум. Бе, тая е много слаба, бе. Та на 2 ударя свалих. Следващото на Insane. Какво ми предлагаш да ти купувам? Стига с тия тъпи диаманти, аз ти апгрейдвам нещо. Тъпа с диаманти. Какво се прави? Си апгрейдвам шурикените. Мога да ги енчантна. Окей.
Енчанта е 20 минути. Няма харчо са диаманти. О, ще станат много мощни тия шурикени, бе. Тия мога ли да ги енчантна, бе? Е, 137. Това не може да бъде. Значи, хора, следващия ми клип ще заснема, когато се бия с Хермит и ще ви покажа как отключвам магиите. Това беше от мен. Това беше играта Shadow Fight. Бай-бай.